Изчезна спокойствието в жилищните блокове. Ето какво правят комшиите. Не можеш да го използваш, бойлераднец. Банята и тоалетната са общи. Детето има запек в момента и се мъчи. Да! Извинявай, моля да си да сме бажо се върна от работа. Нямаме никакво... Мога те благодаря. Комшо, ще прощаваш. Абе, детето плаче, как беше тая върчина? Шаро е още малко котре. Шаро, котре. Малко. Хайде. Бе, малко стара, какво се сипе детето плаче, горе не мога да се сетим. Първия сняг се сипе тихо навън, Галено щипе буските вън. Искаш да звъннеш? Нямам сол, захар също. Олиото ми е малко, доматите свършиха. Много звънец имаш, Комшо, да знаеш. Да. Комшо, извинявай, че те притеснявам, ама понеже ме защипаха в трамвая, едни тинейджери им се схвана врата. Влизай. Мерси, Комшо, жив да си. И го намъжи се фарала там. Това не е седми етаж, аз не съм баба Пенка. Абе, снощи ми игра на защото не можа да си догледам филма по втора, да знаеш как свърши. Ще уредя една среща тук у нас. Само ние двете, Марсел. Кога? Утре. Не. Той го догледал. И какво казваш? Зила, има ли някого? Зила, извикай Марсело бързо. Да, госпожо. Наслаждавай се на новия си меден месец. Обаждай ми се от Европа, ще те държа в течение. За Бога, как да се радвам на медения си месец с подобна бомба с закъснител в ръцете си? Нямаш друг избор. Не. Имаш. Да повикаш Едуарда и да й кажеш, че Лаура е бременна.